Muzică, maestru pe iupe. Cere o pipărțițite. Казвам се Соломон, обичам да рисувам. И момичетата. Коя е тази красавица? Върни ме, бе! Стана ли? Стана. Когато правиш секс, оная работа се променя. Доволен ли си? Да си ходим ли? Или да танцуваме? Много си красива, като актриса във филм. Това прави вречето дума? Махайте се на секундата. Те се отървем от тия. Махме там, където е мястото. Видите звездите? Спокойно, след мен. След мен. Какво става, бе, момчета? Защо не спите? Слизайте бързо! Макмилена! А чудовищата дебнат от всяка сянка. Ти огряваш всеки тъмен ъгъл със светлина, надежда и любов. Никой няма да те оставя. Обещавам.